Над 10 900 устройства за машинно гласуване ще бъдат използвани за предсрочните парламентарни избори на 2 октомври. Това обяви Централната избирателна комисия на брифинг днес. Бройката на предвидените за ползване устройства е определена на база предварителни избирателни списъци и може да бъде променена. Част от тях ще бъдат предоставени на общините за обучителна кампания. Над 18 000 са подадените заявления за гласуване извън страна до момента. За сега разрешение за провеждането на избори зад граница има от 48 държави.